На бляскаво парти по повод отбелязване 100-ния брой на женското списание за мода Грация, по червения килим за пореден път дефилираха звездни персони. На входа в елитен столичен клуб звездите бяха посрещнати с много коктейли и истинско огнено шоу. И тъй като поводът на събитието бе свързан с техните медийни изяви, ние ги попитахме какво им е отнела и какво им е дала славата. Ивена, какво биха били звездите без медиите? Ами без медиите, да ти кажа, те така имат, може би със сигурност един голям процент в това ние да станем и да бъдем по-популярни. Става въпрос и медийни, нали, телевизионни. Във всяко едно естество, хората, когато се интересуват, и чрез интернет, когато хората се интересуват за определен било изпълнител, няма значение, нали, Мис България, манекенки и всичко останало, всички популярни личности, които съществуват в България, хората си набират информация, че чрез вас, медиите, ние не можем да съществуваме без вас. А какво ти даде и какво ти отне медийната слава? Какво ми даде? Даде ми популярност, действителност. Какво ми взе? Значи едното, аз понякога не съм много така фотогенична на камера, което всички казват на живо как изглеждаш, как изглеждаш на снимки и на клипове, по-различна си, което е мой плюс пък в интерес на истината, но какво ми взе? Понякога ние нямаме тази възможност да... Случва ми се да си хапвам фастъци само на една промоция скоро на Джина Стоева и пиех чаша бяло вино. Оказа се нали, в един вестник, че аз съм изяла 2 плата с хапки. Затова сега реших да си опитам и толкова бързо я оставих само. Затова ли се притесни, като ни видя? Много се притесни. Защото хората ще си помислят, че само ям. Не е така. Наистина, действително обичам много ядки. Много обичам ядки, но не прекалявам и се старая предимно да наблягам на салати. Все пак спортувам и трябва да се грижа за визията си, за външния си вид. А би ли споделила кой е най-коварният въпрос, който са ти задавали? Той не е коварен. По принцип въпросът, който понякога обичам да се измъквам от него, е когато ме питат за личния ми живот, защото не обичам да споделям за личния ми живот. А има ли издание, за което не би се снимала? Ами аз не мисля, че нещо съм пропуснала. Playboy, нали, това, което всички така по-резервирано гледат към него, FHM, което беше нали, такива голи сесии. Това е нещо, което много хора се замислят дали за това биха се снимали. Аз съм го направила. Не мисля, че има медии, за които не бих се снимала. Какво биха били звездите без медиите? Можете ли да си представите? Ами може би нямаше да светят толкова ярко. Искал ли ви се понякога да избягате от някой напорист журналист? За сега не ми се е случвало да чукам на дърво. Всички журналисти са били така доста благосклонни, приятни, мили с мен. И аз съм им връщала също, така че до сега не съм имала проблеми и не съм искала да избягам от тях, както и от вас. А какво ви даде и какво ви отне медийната слава? Не смятам, че ми е отнела нещо. Напротив, дала ми е, може би, малко повече самочувствие. Според мен един човек, независимо дали е в светлината на прожекторите, дали е известна личност, която е станала такава заради конкурс за красота или нещо друго, според мен човек трябва да умее да се държи добре пред камера, да има някакви маниери, защото в крайна сметка това е един вид култура и самочувствие, което трябва да притежава един човек. И като за финал, когато са ви канили на корица на дадено издание, веднага ли приемате или има някои условия, при които не се съгласявате? Винаги има някои условия. Винаги едната и другата страна трябва да са доволни, така че понякога се налагат компромиси както от страна на списанието, така и от страна на модела, който иска да бъде на него. А кога не бихте се съгласила да се снимате за дадено издание? Не бих се снимала за корица на мъжко списание. Тогава със сигурност не бих се съгласила.
Тъй като сме на едно чудесно медийно събитие, кажете ми, може ли да си представите живота без медии? Имала съм моменти в живота си, в които ми се е искало наистина да няма медии. Така, едно малко многоточие ще сложа, но като цяло смятам, че медиите са много хубаво нещо. Информират ни, забавляват ни, така че не знам, някакси в днешно време трудно мога да си представя живота без медии. Аз искам да кажа за медиите следното, че медиите са много хубаво и нещо, с което хората свикнаха в последните години, но медията е нещо много отговорно. Медията възпитава и затова според мен всяка една медия много добре трябва да си дава сметка какво показва и по какъв начин, грубо казано, манипулира хората, което се нарича възпитание общо взето. Затова медията е едно много хубаво и много отговорно нещо. Клюката по ваш адрес, която сте чували нещо, което е невярно, или общо взето медиите вас ви пощадиха? Как смятате? Като цяло, нито аз, нито аз не сме хора, които се занимаваме с клюки, така че предупредили сме и семействата да не вярват и да не им правят впечатление такива неща, така че не мисля, че е имало някакви сериозни клюки по отношение на нашата връзка. Като че ли за някакви сватби по едно време такива неосъществени имаше някакви написани неща, но общо взето мисля, че така са благосклонни към нас до този момент. Не можаха да ни разчоплят в истинския смисъл на думата. Сега сами така споделихте, казахте думата сватба. Ще има ли наистина сватба или не? Това си остава единствено и само за нас. Личното пространство си е наше. За трета година подред един въпрос, на който отговаряме по един и същи начин. Това наистина сме решили да го запазим в тайна и най-вероятно така ще остане и винаги. А кой е най-коварният въпрос, който са ви задавали? Най-коварният? Вероятно нещо свързано с групата, което не искаме да се разбере, защото понякога отговора на един въпрос може да донесе невъобратими процеси в така негативна светлина за една група и не само за група, и за един личен живот, както е между нас двамата. Така че вероятно това е било най-гадното в задаването на въпроси. Нещо, което няма как да отговориме. Не знам, така си мисля. Кажи ти. Да, съгласна съм. По-скоро не нещо, което не искаме хората да знаят, а някакви такива провокативни въпроси, да изкопчат неща, които всъщност не съществуват и не са истина. Но това е разбираемо все пак. Много пъти сме били на интервюта. Интервюто са ни казали предварително, ще си говорим за вашия нов албум, за това, за някои промени в групата и така нататък. И първите 5 минути се говори за това и в следващите 25 минути се говори кой ще се жени, кой с кого се разделил, кой какъв бил. Така че това са ни особени интервюта, обаче ние все пак успяваме сякаш да се справим така по един по-интелигентен начин. Списание Грация също успя да се справи то блестящо с организацията на купона. Вечерта премина под мотото "Откри вътрешния си огън", като акцентът бе огнен дамски балет, който нажежи страстите и повиши градуса на настроението на всички гости.